понеже технологиите с които се занимаваме са особено прости и ще ми трябва малко време, докато тя на тези неща. През това време ще ви разкажа малко за това, с което се занимавам. Аз работя в университет, който е, на всичко отгоре, технически университет. Работата на хората в университетите, освен да преподават, което горе-долу е ясно, е да са учени. А работата на учени е да придобива нови знания. Тоест, това, което аз правя по цял ден, е да намеря нещо, за което никой в света не знае нищо за него. Това е идеалната ситуация. Да седне да го разчувъркам, докато най-накрая разбера за какво става дума. Основното, което ме води, е любопитството. Не ме оставя да мина. Непрекъснато трябва нещо да разбера за какво става дума, как върват нещата. И това, което правим ние, принцип хората. Благодаря. Това, което правим ние, хората, които занимават с изследване на технически въпроси, е как можем да намерим нещо, което да го използваме така, че да направим някаква машинка, която да работи. Значи процесът е следния. Ние първо взимаме, разглеждаме някакъв принцип, след това го разучаваме, в идеалния случай разказваме на всички хора на света какво точно сме научили и след това се надяваме да се намери някой достатъчно интелигентен и кадърен човек, а рядко сме самите ние, който да превърне тази машинка в нещо реално. Пример за това нещо е смартфона, което е устройство, което е безспорно огромна иновация. То е, може смело да се каже, че поне от технологична гледна точка е променило живота на много хора. Вътре в смартфона, като технология, няма нищо ново, което има известна връзка с ледените полулейки. Батерията, която го захранва, работи на един принцип, който е разработен от Александър Волта през далечната 1800 година. А сензорният дисплей е разработен от учени от, ако не се лъжа, Калифорнийския технологичен университет през 1967. Микропроцесора, който вътре транзистора, знам, че не знаете какво е транзистор, но не е важно случай. Транзистор е нещо, което е изобретено от трима физици в 1947 година. Те са сгубили тези малки изчисляващи машинки, наречени процесори. А през 1971 година принципа на цифровите комуникации е от 1948. Забележете обаче колко време е трябвало на всички тези неща да се съберат заедно в един продукт, който да е достатъчно удобен, за да мога да се го сложа в джоба. Друг пример за това нещо е много любима история ми за Фарадей, който е открил един за него супер интересен факт. И той, ако че вземе една жица, огъни я по формата на кръг, сложи я в магнитно поле, т.е. между два магнита и почне да я въртна насам, натам по жицата протича ток. И като съобщил тази работа на своите колеги, те казали: чудно, ама за какво ти е тази глупост? Нали, какво като тече ток? Той каза: какво значение има, виж колко е готино. Това е естествено, е принципа на всичките генератори на ток, които захранват всичкото това по нас. Значи без този принцип, който това е да открил, нямаше да може Тесла да си направи електроцентралите и в момента щяхме да седиме тук на свещи. Без да ги говоря за други работи, не за това, което. Други такива интересни примери са, естествено всички знаят, компютъра. Версията на Джон Атанасов е разработена в университета в Айова. Лазера. Е машинка, чието принцип е открит от Айнщайн. Първият лазер е разработен в Колумбийския университет. Интернет, тук малко смело съм го написал. Интернет е нещо, което е много сложна технология, която се състои от много отделни части, които са разработени на много отделни места, но идеята за World Wide Web е разработена в ЦЕРН, там, което е големият дронен колайдер. Това, което искам да ви разкажа от сега нататък, са три различни технологии, до които аз съм имал известен достъп и които имат своя пене различни любопитни аспекти към тях. Основното, което трябва да имате предвид, е, че това са сложни технологии, които се движат от големи групи хора. Аз съм имал честа да съм част от тези групи хора и съм правил дребни миниатюрни напредъци в различни части от тази технология, но все пак знам за какво става дума и да съм вътре в нещата. Ръчки да се за да я разлуча. Първото, за което съм ни подготвил за днес, е една радарна система,
която е разработена за да следи обекти, които са на ниско околоземна орбита. Интересно се оказа, че на ниско околоземна орбита хората с опитите си да разучават космоса, качват в ниска околоземна орбита огромен брой сателити, спътници, космически кораби, космически станции. И те работят колкото работят и след това спират да работят и се превръщат в космически бутилка, който обикаля Земята. И рано или късно пада като тъщ от небето. Проблема е, че тези обекти се движат с огромна скорост. За да може едно нещо да е в орбита около Земята, то се движи с скорост от 7,15 км в секунда, което означава 25 000 км в час. Представете си, че един астронавт, който е на обиколка около своя космически кораб и върши някаква работа и спуска една гайка. Тя отлита от него. От неговата гледна точка това става бавно, но всъщност тя се движи заедно с астронавт и с космически кораб с 25 000 км в час. Какво нещо може да направи една гайка, която се движи с 25 000 км в час, ако срещне сателит, който също се движи с 25 000 км в час, става експлозия. Сателитът спира да съществува. Затова се оказа, че е много важно да се следи какво точно става в космоса. Всичките изпуснати гайчици, те не са малко, всичките изпаднали парчети, всичките щупени части от светопътници трябва да се знаят. Хората ги седат с една такава машинка, която представлява една голяма радарна антена. Значи, основният принцип на работа е, че радар излъчва сигнал към небето и гледа какво ще се върне като отражение. И колкото е по-голяма чинията, толкова по-малък сигнал можем да ловим или толкова по-малък чарк можем да видим в небето. Това, което хората имат в Бон, това се намира в град Бон, собственост е на Франкхофер институт, което е немски еквивалент на нашата Българска академия на науките, само дето работи. Една чиния с диаметър 36 метра. Тази зала мисля, че е 30 метра. Може си представите, че това нещо в тази зала няма да се покрива. Направих си труда да премеря с крачки. С това нещо те могат да видят чарк, който е с размер 2 см на разстояние от 2000 км. Това означава ние да можем все едно да видим от тук топче за пинг-понг в Лондон. Горе-долу това е нещото, което тази машинка дава. Преди няколко години Китайската космическа агенция стрелва една тяхна космическа станция. Тая космическа станция трябва да се управлява. И те управляват дистанционно от Земята и до време на време качат по някои астронавти да прекарат там някои друга седмица. Но тя има срок на годност, като всяка машина и в един прекрасен момент минава срока на годност на тази космическа станция. Китайската космическа агенция губи връзка за управление с нея и поради законите на физиката тя бавно почва да пада към Земята. Не контролираме. И въпросът, който много хора ги занимаваше преди около 3 седмици, беше къде точно ще падне това нещо. Не знам дали е стигнало до вас победа такава новина, че има Китайска космическа станция, която обикаля и се чуди къде да падне, дали ще падне при нас, дали ще падне в Тихи океан. Никой не знаеше. А никой не знаеше, защото за да се прецени къде точно пада космическата станция, трябва много внимателно да се знае как се държи. Тоест, с каква скорост се движи, това горе-долу ясно, но също има значение дали влиза така в атмосферата, дали влиза така, дали влиза така. Това също се оказва, че от голямо значение. Проблемът е, че никой не знае. И затова с този голям радар, който го показах преди малко, те са се опитали да видят как изглежда космическата станция. Това са данните, които получи радара. И това е модел, по който си представя, че изглежда в момента космическата станция. Значи показва се, че тя се върти с реални сети такава скорост. Така че шансът да успеем да преценим къде ще падне е съвсем нищожен. Но въпросът е, че с тази технология се успели да види такова нещо. Okay. Следващото нещо, което искам да ви покажа. Едно изследване, което по
започнах преди около година и поради известни технически причини върви сравнително плавно, но имам сериозни надежди да се активизирам година в него и то е изследването в терахерцовите вълни. Какво значи това? Сигурно знаете какво е електромагнитен спектрум. На света съществуват излъчвания, които върват с различна дължина на вълната. И излъчванията с ниска дължина на вълната са примерно радиота, тези, които ловим като радиосигнали в колата. След това с по-къса дължина на вълната са микровълновите сигнали, като примерно това, което се използва в микровълновите печки за загряване на храна. След това още по-къси вълни имат радарите. След това, това в момента е мразително да го обяснявам, защо съществува тук, ако ви интересува. Но след това идва видимата светлина. Може да го видите тук това нещо. На същия спектър идва и видимата светлина, след видимата светлина са ултравиолетовата светлина, рентгеновите лъчи и гама лъчите, които са излъчванията с най-къса дължина на вълната, до която сме се добрали. Това, което е интересно, това е картинка, съм го градил тук, е празно. Празно за всеки учен, значи да си се съсредоточи вниманието точно там. Какво става? Защо това е празно? Защо никой не го знае? Защо никой не е разучил какви вълни има в тази област? Отговорите са технически, сега няма да ви занимавам много с тях, но основната причина, може да се каже грубо, е, че няма естествени източници на излъчване в тази област, както и няма естествени приемници. В смисъл такива, които лесно да се правят. Добре, но има такива, които трудно се правят. И това е нещо, което мен е много силно ме вълна последната година. Понеже няма много разработки в това нещо, също и приложенията му не са особено ясни. За какво може да се използва знанието на малко хора? Някои примери, които мога да дам от сега са, има опити да се правят изследвания на старинни предмети на изкуството, да се търсят ефекти по тях. И така нататък. Изглежда, че има някакво приложение в тази посока. Естествено, не е комерциално и не е популярно, точно защото това са научни изследвания. Някой е тествал, мога ли да разбера нещо допълнително за тази картина, което никой друг не знае. Това е взето от публикация от 2017 година, т.е. чисто нов резултат. Други възможни приложения са различни медицински, като това тук е един опит да се търсят заболявания по очите. Чака след като сложих тази картинка, пресних, че може да не е особено красива за презентация, но око, всеки го има, просто малко по-близо. Та в областта на терапевтските вълни работата е много активна. Сумът и народ си губи съня, защото иска да разбере какво става. Това се не може да е. Последното нещо, за което искам да разкажа, последния пример се казва ДНК оригами. ДНК оригами е технология, която позволява разработване на това, което се казва нанороботи. Наноробот е сложна дума, малко хора разбират какво значи, надявам се да ви обясня тук за 3-те минути, които имам останали. Основната идея е следната. Всички знаете какво е ДНК. То е тази молекула в тялото, която носи генетичната информация. Тя се състои от 4 бази, т.е. молекулата носи информацията, която е записана за 4 различни букви. Те са А, Т, С и Г. Идват от химическите наименования на молекулите, които образуват голямата молекула ДНК. ДНК е така направена, че тя върви винаги по двойки. Има една такава нишка от молекулата ДНК и също не има комплементарна нишка, пак ДНК, така че те винаги се събират заедно. Правилото за събиране е следното. Т се събира с А, Г се събира с С. Така че мога да сдвоя аз тези такива молекули, ако те имат правилните бази. Оказва се, че технологията е до там напреднала, че да позволява да се синтезират такива молекули. Тоест, това означава, че аз мога да взема един лист хартия на химикалка и да напиша поредица от имена на бази, които ми трябва да бъдат синтезирани. АЦЦ, ТТ, ЦЦА. Давам го на някаква фирма, те ми връщат една проверка, в която има точно такива молекули, какви се поръчат. Те са ми синтезират. Това е цялата тази област и технологията се казва синтетична биология. Това, което хората правят, е да синтезират една такава другова молекула, която се използва от вируси. Благодаря. Да синтезират една такава кръгова молекула, която
се среща в природата и след това, примерно ако тук участъка е такъв, да синтезират един комплементарен участък. Ако тук участъка е тук, например, TEDxYouth, да синтезират един такъв комплементарен участък и тук срещу това да синтезират също един комплементарен участък. И тези двете ги навръзват на една дълга нишка. Като пусна в един разтвор кръглата ДНК молекула и тая нишка, понеже те искат да се съберат, те се събират. Но заради структурата на тая нишка, тази нишка подрежда кръглата ДНК молекула в някаква си такава форма. И ако съм внимателен с този процес, мога да се подреда ДНК молекулата в каквато форма ми дойде на къл. Тук има някакви такива интересни картинки на различни формички, които са направени от ДНК молекули. Най-сладурската тая. Значи, тук е най-отгоре нарисувано как хората са искали да изглеждат, а това отдолу са микроскопски фотографии. Това са снимани ДНК молекули, което показва, че аз мога да си правя молекули с каквато си искам форма. Което е супер забавно. Виждате, това също е взето от една статия от 2012 година. Първото приложение, което му хрумна на човека, който да разработва такава молекула, е да си прави усмихнати личица. Нали? Това няма нищо общо с прилагането на някаква техника в практиката, но никой не му трябва молекули с формата на усмихнати личица, освен на той, който иска да провери как му работи технология. Но това може да има много сериозни медицински приложения. И това, което съм ви показал тук, е един наноробот. Наноробота се състои от две молекули, долна част и горна част, които са направени по същия начин от ДНК. Които, това е нещо като кутия, а това е нещо като капак. Те от едната страна си имат нещо като пантички, всъщност ДНК да правим, и тук си имат ключове. Ключа е такава молекула, която реагира на присъствието на някаква определена клетка. Примерно на ракова клетка. Така че, ако в това нещо, в кутията и в капака се слагат лекарства, лекарства за рак означава отрова, нали? Идеята е да убием. Това значи се слагат лекарства и тая молекула се вкарва в пациента и когато тя се доближи до раковата клетка, успява да я детектира с тези двете ключалки, отваря се и си дава лекарството отровата. Точно на ракова.